Здравейте, приятели! Аз съм Олег и днес ще поговорим за цените на сайтовете и електронните магазини по време на тази невероятна пандемия и война. Въобще не знам още какво ни очаква. Но като цяло получих доста запитване последните месеци. Колко би струвал един сайт в момента, защото хората по групите получават абсолютно различни цени от всеки един отделен фриленсер, от малките фирми, от големите фирми, и объркването е голямо. В крайна сметка, всеки може да си сложи каквато пожелая цена за услугите си, но тъй като аз съм част от това малко общество, което си имаме в България за WordPress специалисти, експерти, познавам много собственици на бизнеси и често си говоря с тях. Актуална ми е информацията за ценообразуването в момента, затова с две думи ще ви кажа колко струват в момента сайтовете и електронните магазини. Ако миналата година един електронен магазин с WooCommerce, който е базиран на готова тема, която се модифицира според желанието на клиента, добавят се допълнителни плагини, правят се малки модификации по CSS кода или се добавя някоя допълнителна функция, според нуждите на клиента, струваше около 2000 и може би 2200 до 2500 лева. Тази година обаче цените започват от 2500, като малките фирми, малките агенции са фокусирали цените си около 2500 до 3000. Фриленсерите обаче са на тотално друго равнище. Те работят на същите цени като миналата година, около 1000 лева, 1500 за добрите фриленсери, но винаги в последствие или повече случаи, в които аз знам, че нещата така са се развили, фриленсерите винаги намират начин да поискат нещо допълнително за някои неща, които клиента не е поискал в самото начало. За съжаление, много от фриленсерите в момента злоупотребяват с това, че клиентите не знаят как да оформят изискванията си в началото и хората се възползват от ситуацията. Сега не ги виня. Хубаво е човек да знае точно какво иска, когато го поръчва на някой. Затова съм планирал в следващото видео да направя изцяло шаблон за задание, как би изглежда едно перфектно задание за един фриленсер или за малка агенция. Не говоря за големи технически задания за огромни проекти. Говоря ви за стандарта на електронен магазин за стартиращ бизнес. Големите фирми в момента взимат над 10 000 лева за изпълнение на такъв проект. Там се работи с къстъм дизайни. Правят се първо прототипи на дизайна в Figma или в Adobe XD. Други подобни софтуери, за да може дизайна да е наистина перфектен и съобразен изцяло с нуждите на клиента. Цените в такива големи фирми се базират и на това, че се заплащат заплати и разходи за бизнес. Смисъл наистина доста по-високи разходи на една голяма фирма, така че там може да очаквате високо качество, но на висока цена. Ако търсите баланса на нещата, да вземете нещо, което да е подходящо за стартиране на бизнес, или ако имате вече физически бизнес и искате да минете онлайн, идеално е да се възползвате от услуги като моята или на повечето колеги, които продават услугите си в WordPress България, най-голямата Facebook група на нашата общност. Оставям линк в описанието. Можете да си направите проучване, да зададете въпроси, за да прецените дали правилно ще изберете кой ще разработи вашия сайт и на каква цена. Оставам на разположение да ви насоча и да отговоря на вашите въпроси в коментарите. Надявам се, че поне малко съм ви насочил в тази ситуация, в която всичко поскъпва, да сте запознати какво да очаквате, за да не ви измами някой. За съжаление е пълно с измамници в момента. Дано да не съм обидил някой колега, но това е нашата реалност в момента. Благодаря ви, че гледахте видеото.
и до скоро.